секция ПМГ Видин. Днес ще ви разкажем накратко събитията, случили се през изминалия месец. На 16 февруари чествахме патронния празник на гимназията, като имаше официално откриване на реновираната сграда и тържествен водосвет. След това понесохме венци и цветя на мавзолея на Антим. По-късно всички участници в конкурси и състезания, проведени през месеца, бяха наградени. За посрещане знамето на гимназията мирно! Скъпи ученици, уважаеми гости! Всяко училище има свой патронен празник, на който почита паметта на виден българин. За нашето училище това е денят, когато честваме бележитият родолюбец, духовник, общественик, видински митрополит и дарител екзарх Антим I. Светей, единосущный и животворящий, и неразделный Троице, всегда ныне и присно, и во веки веков. Аминь. О Господь, явися нам, благословен гради во имя Господне. О Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Скъпи ученици, Уважаеми учители, всяка година на 16 февруари отбелязваме патронния празник на нашето училище. В този ден отдаваме дължимото на нашия патрон, екзарх Антим I. следващата категория, снимка или колаж, победител е Александър Георгиев Ангелов за фотоколажа "Моят клас" от 12 Г клас. Състояха се спортни игри по волейбол за момичета от 5 до 7 клас и от 8 до 10 клас. И двата отбора се класираха на второ място, а също така имаше и футболни игри за момчета от 8 до 10 клас. Ученикът Николай Огнянов от 9 А клас скочи недостижимите 2,87 м на състезанието лъвски скок и върна купата във витрината на ПМГ. На 14 февруари беше направен малък празник по случай Свети Валентин от по-големите ученици за по-малките. Празнуването на Деня на Свети Валентин произхожда от древния римски празник Луперкалий в чест на бога Фавра, покровителя на стадата. Луперк, този древен италиански бог, приятел на овчарите и пазител на стадата от вълци, римляните бързо подобили с Фавра, а след завладяването на Гърция с аркадският пан. Празникът отбелязали на 15 февруари. Ученичка от 11 В клас беше при нас и ни разказа за състезанието, в което нейният отбор се класира първи. Здравей, може да ни се представиш? Здравейте, аз съм Андрея от 11 В клас в ПМГ. Може ли да ни разкажеш в какво си участвала? Участвах в националното състезание на Junior Achievement България, иновационен лагер. В първият кръг трябваше да изпратим клипче на тема как предприемачеството определя облика на средата около нас. Класирани бяха 60 участници, като самото състезание национално беше в шоурум Склада. Там бяхме разпределени в 12 отбора по 5 човека, като не трябваше да сме в един отбор с хора от нашето училище или с предпочитане от нашия град, като
Имахме различни ментори, които ни помагаха, за да измислим нашата идея. А каква беше вашата идея? Нашата идея беше да е за пътуваща класна стая, която да стига до различни точки в България и по света и един вид да се справим с неграмотността. Това беше нашата тема, по която трябваше да работим през деня. Неграмотността в глобален мащаб. Предполагам, добре протекло, щом имате толкова високи резултати. Да, сработихме се много бързо в екип, допаднахме си с хората и някакси нещата накрая се получиха. Това е страхотно. Предполагам, изнапред ще имате такива резултати. Да се надяваме. Йоанна Йорданова от 11 Б клас прочете своето есе пред новоформирания младежки клуб Млади възрожденци в Националния музей. Най-добрите ни математици, заедно със своите преподаватели, бяха на лагер школа по математика в Алковец. Ученици от нашата гимназия взеха участие в събитията по случай 1 март. Последно, но не по важност, нашата гимназия участва в проект, който включва нов централен вход, както на двора, така и на сградата, отоплителна система, салон за хранене, ремонт на класните стаи и коридорите, цялостно обновяване на инсталацията и най-голямата инвестиция ще бъде изграждане на многофункционална зала. Това беше всичко от нас за този месец. Очаквайте ни следващия с новините от март месец.